Добро утро с посветил нас в 7 сутринта. Аз съм Роман Йовчев. Кметът на Ракитово Георги Холянов беше отстранен от длъжност късно снощи и заседанието на Общинската избирателна комисия в Ракитово продължи почти до полунощ. До тук се стигна след сигнал срещу него, според който градоначалникът е едноличен собственик на три търговски дружества, което по смисъл на закона е нарушение, тъй като кметовете на общини не могат да извършват търговска дейност, да бъдат контрольори, управители и прокуристи на търговски дружества по време на своя мандат. За управител на трите дружества е вписана Сузана Холянова, която е съпруга на кмета. Решението на Общинската избирателна комисия може да бъде обжалвано. По информация на БНТ, то ще бъде атакувано от Холянов следващите дни. Националният съвет за тристранно сътрудничество се събира на извънредно заседание. Социалните партньори ще обсъдят предложенията за промени, свързани с размера на минималната работна заплата, индексацията на пенсиите и размера на семейните помощи. Бизнесът, синдикатите и служебното правителство трябва да излязат със становище за внесените законопроекти, свързани с увеличение на доходите. Председателят на Народното събрание Вежди Рашидов ще участва в тържествената церемония по отбелязването на 70-та годишнина на Европейския парламент. Церемонията ще се състои днес по време на пленарната сесия на парламента в Страсбург. Рашидов вече се срещна с председателя на Европейския парламент Роберта Мецола, която е коментирала пред него, че България е изпълнила всички условия, за да стане пълноправен член на Шенген и е недопустимо пред страната да бъдат поставени допълнителни политически пречки. А в разговор по телефона късно снощи президентът Румен Радев е получил уверение от чешкия премиер Петър Фиала за успешните резултати на България. Той е заявил пълната подкрепа на чешкото председателство за едновременното приемане на България, Румъния и Хърватия в Шенгенската зона до края на годината. Земетресение със сила 7 по Рихтер удари Соломоновите острови тази сутрин. Няма данни за жертви и щети, но е издадено предупреждение за цунами в радиус от 300 км. Очакват се вълни с височина до 3 метра. Продължава издирването на оцелелите след унищожителното земетресение в Индонезия. 5,6 по Рихтер на главния остров Ява отне живота на най-малко 162 души. Ранените са стотици, а броят на хората в неизвестност постоянно се уточнява. 13 000 души са принудително евакуирани. Разрушени са около 2000 къщи. Според спасителните екипи, близо 30 души са живи и под отломките, на операцията по изваждането им протича трудно и изключително бавно. Земетресението беше усетено и в столицата Джакарта, където разклати високите сгради и предизвика паника. И към ситуацията в Украина, няма опасност за повишени нива на радиация след продължилия вече няколко дни подновен обстрел на АЕЦ Запорожие. Това съобщих от Международната агенция за атомна енергия. Серия от мощни взривове разтърсиха района на централата, като за пореден път Русия и Украина взаимно се обвиниха за тях. Междувременно Володимир Зеленски отправи поредния си призив към гражданите да ограничат потреблението на ток. Повече от половината енергийна инфраструктура в страната е унищожена, което налага и принудително спиране на тока. Вчера на тъмно останаха над 950 000 души. За днес са планирани нови прекъсвания на тока. Украинският електроенергиен оператор се опитва да възстанови мрежата в наскоро освободения град Херсон. И за финал коледното настроение завладя италианския град Тренто. С пишна церемония беше открит традиционния коледен град базар, където местни и туристи могат да се потопят в празничното настроение. С красиви светлини, горещи напитки и вкусна храна, мястото се очаква да бъде притегателна точка за хиляди хора до 8 януари. Прогнозата за времето след секунди ще разберем от Павлета Терзийска. Следващата емисия новини в 8.